мога тук. Тръгна си, окей. Така, маймунче. Маймунче. Да разкараме тая змия. Окей. Сега, окей. Окей. Не знам как успях да комуникирам с тая маймуна. Аз в принцип съм ужасен с общуването с женски. Сър. О! Беги! Какво е той? Активира... не! Събудиха техния крал, докато да е там. Ой! Ой! Футко... окей. Котито в чизми! Окей, значи имаме банан, пица, бургер, китайска храна. Hello? You order Chinese food? However, there is no fire axe. How disappointing. Oh. Hey! Hey! Where's my man? Hey! Catch! Where am I? I think I'm about to get consumed by deers. I need to get away fast. Плът е малко мокър. Както и да е, исках да ви покажа нещо ново. Мога да купя коне. Okay. А защо ми да купувам кон, като мога да го открадна? До скоро! Добър ден! Отивам в затвора. За какво отивам в затвора, не знам. Добре, за сега, защо съм в... Защо съм в затвора? Аз нищо още не съм направил. Какво още съм направил, че да отида в затвора? Мога да ударя с метлата. Окей. Както и да е. Нека се връщаме към работа. Банята. Аз имам кръка! О мега, аз имам кръка. Окей. Кой ме тук? Да. Аз съм призрак. Не съществувам. We have a better solution for this. And we are going to do this by with just a snap of our fingers. Bam! I definitely do not use cheat codes to break the game. Now that we actually have a fire axe, we can unlock our full potential on our ally. Don't worry, he's fine. Let's just continue. Man, it's very boring here in the forest. I wish we could go up there to the mountain we saw earlier. Wait a second, we can go there. It's all cool in here, but it's still kinda boring. I wanna go all the way to the top. What's up guys, today we're going to make a video game. However, I don't have any ideas what to do. I need inspiration. Just give me a moment. Това е моят дом. Колко прекрасно. Чакай, имаш рибка в аквариума. Виж, обърни се аквариума. Айде го вижда. Аквариума. Боб. 2021, не! Не, Боб! Косо хора, аз съм Борко и добре дошли в Нахрани брат си. Аз голям брат нямам, не знам какво е усещането да имаш. Най-вероятно трябва да звъня сестра си, обаче тя няма телефон, така че трябва да ходя да отвлека от детската градина. Окей, както виждате, тук
имаме различни трудности от лесно до нормално, до трудно, до невъзможно. И като един истински мъж бихме играли най-лесното. Борко, и днеска аз съм рожденик и тук съм с момчетата. Коста хора, аз съм Борко и днеска аз съм рожденик. Джамскер! Ще декорираме госа! Кеспър! О май гад! Към вратата, наляво. Отиди напред, наляво. Който има някакъв там бастун зад вратата, и там на стълбището. Охо, Кози крак. Ще чупим глави с него. Щупя, не врати, ще отварям врати. Ай, сбивай. Уау. Беги наобратно. Ааа! Убей го! Убей го! Не! Не! Убей го! Не, това не притисна към стената. Притисна ме! Не видим! Не! Бягай! Не мога! Притисна ме! Обърни се, притисни го. Удря ми бакшотове! Окей, хора, смятам, че тази игра има някакви огромни тайни в нея. Смятам, че тя заслужава една теория. A game theory. Теория номер 1. Хлебарките са навсякъде по света и традиционните начини просто не работят, не свършат работа. Просто не работят. И хората просто искат да си вземат почивка от всичките насекоми. В нашия хотел няма никакви хлебарки, въобще. Господин управител, искам да кажа, че отидох в банята и видях, че има една-две... В нашия хотел няма никакви хлебарки, въобще. Теория номер 2. Това е алтернативна вселена, където хлебарките са всъщност демони от ада. И се оказва, че хлебарките се пресуват на хора и създават хотел, където да примамват свои жертви. Това определено не го измислих преди 2 секунди. И накрая трета теория. Чакай. Свършиха ни теориите ли? Ами окей, like and subscribe. Хора, какъв невероятен екшн. Побощ! Заключка ме в килера. Изчакайте, хора. Побощ! Заключка ме в килера. Побощ! Okay, and I think we will just make our base over here. Like, yeah, here is the perfect spot. I'm still building the house, but there's this lady with 3 arms dancing in front of it. I don't know why. 2000 years later. So this here is my house. Yes, I know it looks beautiful. As you can see, our loyal helper is helping us building stuff, which is good, but I don't like his outfit. That's way more better. Look at this beautiful view. What's the smell? Yeah, forgot about you. Now, as you can see, our boy Kelvin here is making his own tent. Yeah, he's going to live here, while I live in this gigantic cabin. He doesn't even try to sleep inside. Like this is a real chat. Който е мутирал и изучил странно. Или мъж, който крещи за помощ. Пусти човека! Опа. Махни са! Чого го! Махни са! Здрасти!
Бях спасен от мумията. 4. О не, тя ходи като рак. Направи нещо. Окей. Маля колко много хора измират в тая болница. Какво друго следва? Комунисти? Ох. Оста. Човек, аз се шегувах. Човек, аз се Не! Не познатия човек. Не! Отнесоха го в Бразилия. Окей, какво отива тук? Не отивам там горе. Не, абсолютно не. Нито пак там. Дай риби. Това пичага, ко прави тук? Чакай, да го издърпе. Той се дави. Айде, живей. Удавал се преди най-вероятно 50 години, 100 години. Няма проблем. Пак можем да го държим жив. Бързо. Hey Kelvin, look at this cool gun I have. Oh, don't worry, he's fine. You know, it's good to have a loyal guy that does the work instead of you, but do you know what's better than one guy that does the work instead of you? 300 guys that does the work instead of you. Мятам камъчета. Тихо, не виж, че си игра, бе. Туди спря да говориш да продължаваме да вървим. Ухни! Хора, мисля, че главата му е куха. Това беше. Аз съм горе, не можеш да ме стигнеш. Уе. Да, просто го слагам тук. Сори. Ето, ставай. Да продължаваме. Failed civilized men. Sorry, but you're forcing me to use firearms. Put your hands in the air because I have a gun. Stay back. Stay back, man. Sir, stay back. Don't work. What's the second best thing we can use? Of course. Stay back. I have a grenade. I'm going to kamikaze myself. Sir, are you dead? What kind of dark magic is this? Kelvin, Kelvin, what are you doing? Your music is making the sticks dance. Халюцигенни гъми, окей? Консумирай ги веднага. Нека да хапнем гъби. О, леле, какво? Добър ден, и това съм аз, Салвадор, крал на плъховете. Крал на плъховете, Салвадор. Хранихме плъха. Готов съм да летя. Започваме.
Спидбуст! Ох! Що се прицелваш? Защото съм твърде готин, за да се прицелвам. Айде, ставя тука. О, хей, кученци! О, хей, може да ме взете, нали ще дете намислите, че сме сами тука. Вземете ме. Нали казахте, че можете да ми помогнете? Кой е? Ало? Китайското takeaway. Ма чакай, те затвориха магазина. Имаме безплатна бира за вас. Да мязам на вчерашен. Отказвам, няма да дали искам безплатната бисквитка и безплатната бира, или да си остана вкъщи и да си ям пилето с рис. Остана вкъщи, няма да се разхождам. Мързима се разхождам. Нека сядаме да ядем. Ням. Много бавно ям. Спах безопасно, но на каква цена? Като свърших пилето с... спах пилето с рис. Като свърших етата с рис, ти отиде да спиш. Окей, значи съм бил травматизиран до края на живота си, защото съм отказал офертата да взема безплатна бира и безплатна бисквита. Какво? Окей, готов съм за ресторант се казва, аз съм изгубен, окей. Искам работа. Добре, каква е причината да изберете нас за новата си кариера? Аз обичам пари. Супер назначен сте. Опа. Просто ще отида долу. Просто чакайте тук, господин полицай. Обаче аз нищо не виждам. Казва се, че решението е било просто да натисна F бутона. Вау. И това никъде не го пише. Добър ден, господин полицай. Спокойно ще ви дам крием верша, само да оправя тук. Окей. Странно. Тук си... Какво? Бушоните са си окей? О, не, някой е притакал това място. Ние сме компромизирани. Ти какво правиш там? Господин полицай, имаме проблем. Какво? Мато, прави си играта. Човек. Окей, сега пак ще газим зомбита. Окей. Представете си, че има кола тука. Долети съм. Извинявай. Не, човек. Еволюцията е. Я. Уау! Можем да използваме втората си ръка. Уау! Ти гръмни мозък, разбираш ли? Вау! Извинете. Той би трябвало да бъде мъртъв, ами... Да, изглежда много мъртъв. Не виждам никаква капка живот няма в този човек. Ти не трябва да съществуваш. Окей, убихме зомби туалетна. Няма да говоря относно това. Значи ти си за това.
Естествено. И пак ми почива лошо. Приятелите ми бяха заради теб.